Добро утро! Здравейте, потребители на Опазване Иван, и това е Skyblock епизод. Днес е втори. Доколкото помните, в предишния клип намерихме този блок. И така тук сме. Ето го чудатия блок. Сега напишете ми в коментарите за какво е този блок, защото не знам. Ако знаете ли, за какво се използва. Щупи го, ми даде 3 диаманта. Ма не биваше да го чупя, нали? А и не мога да си го читна после. Нещо. Да изкопаем онези диаманти в дънджъна. Трябва си диамантена кирка, да не кажете, че съм читнал тази кирка. Вие видяхте сами, че си взех блока. Кирка. Ето още. Сигурно ще открия 50 диаманта. Мисля, че беше добра идея до някъде да си направя диамант кирка. Няма да е лоша идея да си направя торчо. Това ли са диамантите? Това какво е? Дава много XP. Тук ли са? Ето са тук. Нищо не виждам. Взех един диамант. Тук е един диамант, емералд. Оп, даймонд. Повече не виждам. Зомби. Това е. Ендърман. Бе. Зомби, не знам. Това е скелет. Това е паяктея, тъй дънджъна ще ми трат. Така малко да покопаме. Какво е? Диамант. Ако се чуете защо съм още в тази мина, ще ви покажа. Най-после светлинка. Оп, диамант. Оп, още, оп. Редстоун. Диамант. Ще го изрова всичкото това. Ще
ми отнеме сигурно 2 даймонд кирки. Аз доколкото знам имам диаманти. Сега ще ви покажа, що съм толкова дълго време в тази мина. Ето не е чак толкова дълго. 5 минути. Що съм в тази мина. Само да видя общо колко имам. Имам кирка. Ето сега вижте. Така, тук имам 40. 49. Ето там искам. Тук ще ми спести малко път. Се прикача там с бати джумпа. Добре. Това са 1, 2, 3, 4, 5, 6. Трябва да дойде точно. Точно ето тук. Не. На едно блокче. Трябва да съм точно ето тук. Айде! Точно ето тук трябва да съм. Аз поставям редстон. Какво? Печки, диаманти. Това са диамантени блокове. Аз скочил водата. Не сега. Чупам малко дървенца. Вече е светло. Не е баш светло, но... Тази дупка ще остава, само ще взема диамантите, крафтинга. Това колко много диаманти са. Я да видим колко блока имаме. 12 блока. Майко. 61 лева, на колко се разминах от тръпчето. Не взех крафтинга. Нещо. Така, да си оставим всички диаманти тук. Всички руди де. Готови са рудите. Сега ще оставим печките, които взехме, дървото, каблестонето. Чудя се. Да ви покажа ли какво се чудя? Ще ви покажа. Чудя се, чакайте само да спа.
Добро утро. Така, сега ще ви покажа какво искам да направя. Искам да отида едно там. Но не знам дали ще ми стигнат блоковете. Много неща не знам дали ще ми стигнат. Да. Това е още бета версия на самия мост. Извинете за това. Много извинете. Без да искам го включих. Да се съберем нещата. Аз помислих, че има нещо. Беге, няма да ти дам. Оф, то такива. Ей, как му дръжеше. Ще ми стреба всички, ей. Няма да те кажа прасешко. Беге, бе, свиньо. Ще попая още малко с Diamond кирката и вече отида до там и ще експлорвам другите. Пак обърквам, а тук на слънце ще купая. Колец. Е, това трябваше да видя. Аре бе, само толкова ли? Нема изпеча нищо. Диаманти. Диаманти. Майко, колко диаманти имам. Аз си направя брони. Сигурно към 2 стака трябва да събера. Колко уроди съм видял. В смисъл не съм ги видял, а съм ги спуснал. Видите колко злато. Право няма смисъл да вземам тия диаманти. Ако играх с някой, толкова щеш да вика от радост. Ще вика, имам диаманти. Аз помислих, че е повече гълд. Топа много малко гълд. И да, това ще от мен. Надявам се да хареса. Благодаря, че бяхте с мен. Ще се видим в следващия клип на Skyblock. И чао!